Кенгуру 2021 година за втори клас. 25-та задача. На дъската са записани числата 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 и 8. Избираме две от тях, изтриваме ги и на тяхно място записваме сборен. Какво трябва да разберем до тук? Че събираме две от тях и вече взимаме под внимание това, което се е получило като сбор. Продължаваме по този начин, докато на дъската остане само едно число. Тоест до тук, ако четем внимателно задачата, разбираме, че трябва да съберем всички числа. Децата от втори клас и от първи знаят метод на Гаус. 1 плюс 8, 7 плюс 2, 6 плюс 3 и 4 плюс 5. Това са 1, 2, 3, 4 деветки. Защото сбора 1 плюс 8 е 9 и 7 плюс 2 е 9 и така нататък. 4 по 9 прави 36. Който не знае таблицата, може да си събере 9 плюс 9 18 и 18 плюс 18 36. Тоест сборът прави 36, но все още не сме довършили задача, защото трябва да намерим сбора от цифрите на последното число. Тоест 36 е число, а цифрите му са 3 и 6. Събираме ги и получаваме 9. 26-та задача. Жоро, Пепи, Тошо играят на черен Петър и разполагат жетони. Правилата са следните. Този, който загуби, т.е. черният Петър остане у него, дава на другите двама толкова жетона, колкото всеки от тях има в момента. Жоро загубил първата игра, Пепи загубил втората, а Тошо третата. След третата игра всеки от тримата имал по 8 жетона. Колко жетона имал Жоро първоначално? Търсиме Жоро първоначално. Повечето деца знаят, че това е рачешка задача и то сложна рачешка, бих казал, за първи и втори клас, защото е с 3 редички за всеки от децата. Нека да си ги запишем. Жоро, Пепи и Тошо. Първоначално имат жетони, не знаем колко са, започват да играят. Първи губи Жоро, което означава, че Пепи и Тошо печелят. След това губи Пепи, което означава, че Тошо и Жоро печелят. След това губи Тошо, което означава, че Пепи и Жоро печелят. И точно тогава всички имат по 8 жетона. Следвайки правилата на играта, разбираме, че Пепи, за да има 8 и Жоро, за да има 8, при положение, че трябва да са прибавили толкова, колкото са имали тук, те са имали 4 и са добавили 4. Това означава, че тези 8 са дошли откъде? От Тошо. Значи той е дал тези 8 и преди това е имал 16. После виждаме, че Тошо, за да има 16, при положение, че е спечелил, той е спечелил толкова, колкото е имал тук. Тоест, удвоил е това, което е имал. 8 плюс 8, 16. Жоро пък е удвоил това, което има тук и е получил 4. Тоест, той е имал 2 и сме добавили още 2. Тези 8 и 2 са дошли от Пепи, т.е. на него сме му взели 10 и преди да му ги вземем тия 10, той имал 10 плюс 4, 14. Продължаваме по същия начин. Тошо, за да получи тук 8, е имал колко, плюс още толкова и
да даде 8. 4 плюс 4 дава 8. Пепи, за да има 14, е имал 7 и сме му добавили още 7, защото също е от печелившите. А Жоро, който е загубил, какво е загубил? 4 плюс 7, 11. И тези, което ги е загубил, плюс тези две, означава, че той първоначално е имал 13. И с това задачата е решена, защото търсим Жоро колко е имал първоначално. Често казвам на децата, много важно е, след като са решили задачата, отново да си проверят какво точно се търси и дали са стигнали точно до него или имат още някоя стъпка.